Хора, здравейте! Поне се направих един клип и случи се едно нещо, един път бях направил толкова добър клип и така без да искал го изтрих. И сега се сноси пак да се повторя, но аз имам една тура. Да казвам, сега направих това извън кадър. Гледайте, тук имам мец, кирка, брадва, лопата, коза с вода, 9 храна, 1 стид, 1 стак камък, 60 торца и тук виждате другите неща. Тук ми е леглото. Тук ми е леглото. Направих вече легло и променете тук. Да направя така. Тук вече сложих вратицки. Тук цест. И открих един равин, който не е дълбок. И сложих си координатите. Забравих да ги сложа. И сега се разказа. Разбира се, се обърках пътя. Ето тук бях открил тонове айрон. Открихме вече айрон. Ей го! Не! Чакай! Да, казвам. Аз ще умра. Като казах, колко надълбоко. Паца! И още едно нещо. Нещо, което аз направих сега тук трябва да имам. Между другото, тук може да видите 12 категории, ако сте видяли. Другото, което направих тук тайно скриварите. Където тук ще им бъде enchanting table. И още едно нещо, забравих какво беше. Толкова много неща направих. Кое беше? Още много има се. Да, сега. Днеска ще обираме равина. Което ще бъде доста трудно. По принцип, трябва да го правим, но така изтрих клипа. Как го изтрих? Без иска го изтрих. Грешен бутон натиснах и без да иска го изтрих. Иначе, вместо натиснах забавяне, натиснах изтри. Как те? Това раста, които по принцип трябва да ви получва. Сложим айрон, диаманти. Нищо не си. Колко си вземем как ми да изпия този клип? Където изтрих оня клип, просто малко бързо да го защото това ще са дълъг, ама доста дълъг клип.
И много бързах и бестрих без риск. И както виждате, открихме Майншафт. Който няма да го убега много скоро. Аз сега го убегам, ама не се знае колко време ще ми отнеме. Тук да знам те Майншафтове, мама, аз не виждам. Сега ми се пое и не чу. Който мога. Сега стъпиме ето тук и отровен без бабата. Познам. И не знам кога го правя. Ама искам нещо. Тук не си бега. Тук съм ходил, трябва да спаят се. Някакъв Ендермен, където с Ендермен. Може то крипни. Няма да толкова. Тук съм мега изморена. Забравя си го направя. Пак се върнахме. И може да пишете в коментарите, защо нямам толкова много лайкове. Може да пишете в коментарите кое ви дразни моя глас. Нещо друго. И ако моя глас 3 години точно ме има, което ще бъде малко гана, който сме брали. Вие да са. Да. Вие да са. Ако нещо искам да ми писате защо нямам толкова много лайкове. О, един диамант! Я сме първият диамант! Може да пишете, защото бе зомби панда. Оп. Защото искам да ми казвате, ми покана кое от гласа. Аз ще спъгам ако от гласа. Ако казвате, ще видя. Как ще го обясним? Баба мия. Аз седих как се го гасим и вие се гасите. Моля, аз което мисля например, който гласува за гласът ми повече хора, които казват това гласа бебе скри за това. Така сте скри. И вие се гасите. Сега вие гасате. Могат да написате, защото искам да знам кое ви дразни в моите клипове. Или ако не ви дразни нищо и просто не сте мисля, не писате това.
защото не знам просто какво ви дразни. То цесто брах ли го? Да, тук ми без диаманта. Ама насам не съм видел. Какво има тук? Ами... Тъпината. Оп. Има семена. Не е чак толкова тъпо. Така. Искам да съм крипер. Ой. Нема. Само искам да покажа създото. Ай, не. Много мятаме. Вау, the eye. Бате! Господи ми давате сиги! Още един цест. Какъвто с Майнкрафт. Майко! Добре, така хората колко миги са. Добре. Не сега да бъдат по-миги, когато ми дадат поне още един диамант. Поне е така. За украска нещо. Той е отдати. Няма спаване на зомбита. Редстоун. Окей. Просто вземем тук на голден стъмък. Мале! Аз и да искам да мога да купя това нещо. Ето. Така. Ох, съм взел колко. Може да взема кола. Аз искам да бъда по-дълъг, ама... Хайде, цяло и до нови сега.